Дами и господа, този поздрав е специално направен от Атанас и Албена и за техните две дъщерички Кера и малката Йоана. И също така поздравяват нероденото си бебе Юлиан или Юлиана. За най-добрите от Симеоновград. Top Music Production. Атанас, Патрона и Итало, Леско семейство от Симеоновград. Поздрав Керава, Мехур Денге, Йоаната и Керака и Сиеда Деско, Баровило, Ромален, ми фамилия, Мастаренту Маре Мосте и Симан Будбари фамилия, Капабарав Тумен, Вали Гърми, Атанас, пак му върви, много работи и никога не се предава. Керела, Симеоновград и цяла България. За нероденото бебе Леско, алав си баро, о Юлиан или Юлиана. Одат идея, чон туке без търпение неговия дъж да се стяга и да направи много паунди. Атанас е машината, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Тешунен сова Керел, наши перавена мероме со Атанасе, спамен си ам думо думесте, дару баро Симеоновград, о патрони, о баре дому како баре Вилеско, Вали Гърми, над Амет Патрона, отново му върви, никога не дава задна. Фамилия, наш ти перавен амен. Душман, душман, те шунела. Душман, душман, те париовена. Душман, душман, те шунела. Амаро душман, ле те париовена. Атанасе, та е Албена, наш ти перавен, бари фамилия и си амен Ромален. Top Music Production.